ти ми провала. Вътре в нея ви дават и плюс една, което да се отбелязвате. Аз съм стигнала лично до 71 страница. Те ми права. Започнем сега. Много смешна част. Ето. Добре, да, разказвам първо досадните тъпоти. Казвам се провала, ти ми провала. Ето как изглеждам, ти ми провала. Отличен шал. Отличен шал. Така. Токус. На Тото, мечока Тото. Успехът не ме споходи просто така. Изведнъж наложи ми се да преодолея препятствията. Например, следните: мама, училището, моят най-добър приятел идиот, популярната ми мечка. Следващата страница. Тото. Ето Тото. Тук е написано. Тото провала. Оде. Няма да ви провалим, независимо от това, което гласи името. Добре. Ето, втора глава. Ето тук обаче ще видите цялата книга. Ето тук пише по принцип пилешки хапки. Ето, той го привлича, защото той обича пилешки хапки много и го привлича. Величие. Аз величие, бизнес партньора ми и пилешки хапки. Има също и в книгата много интересни неща. Ето тези тук черни. Тези тук странички. Виждате какви са интересни. Ето. Тук пише: вода не е, аз трябва тръгва. Така. То има и още. Тук ще видите черните линии. Да кажем, няма наближаваме. Ето също е. Там не говорим много. Ето тук започва другото. От тук. Много православна история. Сигурно краде коли навън. Тук така. Ето Мони Моксис. Сега ще ви я покажа Мони Моксис. Чакайте малко да не се изгубя тук, къде си. Мони. Ето я Мони Мокси. И тя мирише на мандарин. И когато винаги седи с Тимин, тя пляска с ръце. Това тук закритото лице е Корина. Корина харесва Тими провала, но Тими провала я мрази. Ето как седят. А това е най-добрият приятел на Тими, доктор Девелан. Той седи до Тими провала, до Мони Моксис и до Корина. Винаги когато има тест, той си клати главата. Тук пише лъжи. На 71. Ето тук пак го привлича, само че
Тук може, само че ето тук може и да е нещо друго. Ето това. Това е тяхната къща. Увита с туалет на хартион. Това. И друг път пак ще ви разкажем за Тими провала, втора част, втора, трета, четвърта. Да. И чао.